Whitecaps, please welcome the team of Turkey. Number 11, captain of the team, Orhan Altman. Number 1, Ata İşbekeren. Number 2, Arda Yener. Number 3, Demir Peçkanlı. Number 4, Efe Karabulut. Number 6, Samet Çalışkan. Number 7, Efe Naipoglu. Number 8, Ali Nuray. Number 9, Mithat Ayaksız. Number 10, Ali Erdak. Number 12, Eymen Altay. Number 13, Deniz Kaleagası. Number 14, Batur Yıldız. And number 15, Yakız Balkanlı. Head coach of the Turkey is Mr. Konstantinos Ludis. And now please welcome and give big round of applause посрещнете български отбор, the team Bulgaria. Number 1, captain of the team, Mladen Dimitrov. Number 3, Angel Georgiev. Number 4, Georgi Pangovski. Number 5, Stefan Dimitrov. Number 6, Kaloyan Draganov. Number 7, Christian Ratsov. Number 8, Daniel Totev. Number 9, Vladimir Stankov. Number 10, Veselin Ganchev. Number 11, Nikki Tsvetkov. Number 12, Christian Zhelyaskov. Number 13, Christo Delchev. Number 14, Denis Karakashev. In number 15, Leon Kazan. Head coach of the team, Mr. Žarko Petrovic. And now, ladies and gentlemen, please rise if you're able for the national anthem of Turkey. And please remain standing for the national anthem of Bulgaria.
before the beginning of this game, we have a small surprise to you. As you know, we have a special mascot for this European Under-20 Championship called Ivan. He will try to make some noise. Ето го нашия талисман Иван, който ще се опита да ви накара да бъдете още по-шумни. Come on, make some noise. Make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. Got mud on your face, big disgrace, kicking your can all over the place, singing. We will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. Got blood on your face, you're a big disgrace, waving your banner all over the place. Много благодарим на Иван. We will rock you. Sing it. Благодарим много на Иван. Той ще се появи отново на полувремето, за да ви раздаде малко подаръци. Иван will be with us at the halftime and he will give to you some presents. Strong. Die, die, eco, darling, darling, let's go. Die, die, eco, darling, darling, let's go. Come follow your desire. When there's a will, there's a way. You're the owner of that fire. No one can take it away. Sweat and blood to write your story. That is how you pave the way. And lows, all the tears and the pain. You've been there through it all, been through it all. Just do it again. Now you got to believe, I believe, 'cause you know what it takes to believe in my dream. At the top of your game, feel it, got everything you need it. Now bring it like you mean it, just like you mean it. Dale, olvida lo que vale, juega como tú sabes. Contagious, you know. And it never fails. No, no. No one's getting tired. I know. You got that fire. Hey, yo, keep me a little higher. Let's go, let's go, let's go. Hey, yo. Hey, yo. We've taken all that our hearts can hold. And we can't hold on to the past no more. From the dirt and the tears we may go. We are more than flesh and bones. All the highs and lows, all the tears and the pain. You've been there through it all, been through it all. Just do it again. Now you got to believe, I believe, 'cause you know what it takes to believe in my dream. At the top of your game, Feel it, got everything you needed. now bring it like you mean it, just like you mean it. Dale, olvida lo que vale, Juega como tú sabes, como tú sabes. Pelé, Maradona, Maldini, Romario, Cristiano, Ronaldo, El Vive, Iniesta, Beckham y Kaká. Messi, Mbappé, Salah, Brazil, Uruguay, Argentina, Colombia, US, England, Germany, France. Мене са две победи в групата, т.е. не искам да го казвам, но може би не сме много сигурни, че ще победим Турция. И победа срещу третия съперник Франция утре. Ами това би било чудесно и може би това е един добро изпълнение на плана и на треньора Петрович. Предполагам, че това е задачата, реалистичната задача пред отбора. Матчът започна, така че можем да поговорим после и за по-общи неща от турнира и за българския отбор. Така че
Да видим как ще завърши първата българска атака всъщност. С титулярите, избрани от сръбския треньор Петрович, за който казахме, че преди 36 години е бил във Варна като състезател на предишното първенство, организирано тук. Той го каза в пресконференцията няколко дни преди състезанията. Искам само да кажа няколко думи за Жарко Петрович. Той не е случайна фигура в Сърбия. Сръбската водна топка е на много високо ниво и той е медалист в последните 3 олимпийски игри с помощник треньор на сръбския национален отбор по водна топка. За нас е голяма чест, че имаме такъв специалист в редиците си, който успя да направи, според мен, добра подготовка за това първенство. Ами това е много важно. Смятате ли, че в началото на вчерашния матч върху отбора тежеше напрежение? Пак на моменти ще цитирам мнението не само моето, а и на Любо Бонев, защото вие по-добре разбирате играта. Първи гол в матча вкара го номер 8 Алино Рай, роден 2006 година, което ме подсеща, че българският отбор е най-младия в този турнир. Интересно е това, което каза Петрович на същата пресконференция. Той каза, този факт си е факт, но това няма да бъде нито извинение, нито ще обяснява нещо, кой знае колко. Ние ще играем за победа в трите мача в групата. Впрочем, вчера един от най-младите в отбора беше най-добрия по време на матча. Става дума за Леон Касан, който вкара 6 гола и беше най-резултатният играч в матча. Ами да пожелаем и днеска да е най-резултатен и да се помогне за така желаната победа на Турция. Но вчера действително нашите момчета бяха доста смутени в началото и позволиха да им поведат дълго време. Им водиха резултата словенците, но накрая се умяха да постигнат победата. Всъщност те обърнаха нещата в много подходящ момент, точно в края на втората част. И оттам нататък не позволиха съперника да ги застигне, даже само увеличаваха разликата, но на съжаление този пас на Станков не беше много добър. Тук ще видим Дуспа. Наказателен удар в полза на нашите съперници, с унгарския съдия Ковач отсъди правилно. Струва ми се, че се повтаря вчерашната история. Нашите отново започват леко смутени. Да видим дали ще успеят да направят пълно повторение. Да повторят вчерашния. Гол на номер 7 от турския отбор Ефе Наипоглу. Така че турският отбор отваря вече лека разлика. 2-0 в края на третата минута на първата част. Не знам дали успяхте да гледате предишния матч на Турция срещу Франция, съперниците, днешните и утрешните на българския отбор. Да, гледах го. Там турците се наложиха с лекота, но френския отбор не показа истинското си лице и те бяха много смутени, както и нашите. И сега в момента те успяха да върнат един гол и да намалят разликата 2-1. Има много време още до края на матча, така че аз предвиждам оспорван матч. Дано. Владимир Станков вероятно се чувства много по-добре след грешката за Дуспата, за наказателния удар. Така или иначе в момента Турция-България 2-1. Атака на турския отбор, постепенно нападение. Да припомним резултата за матча, за който стана дума. Турция-Франция 15-8. Всъщност това беше първия матч изобщо в тези състезания, които в този момент преминават много добре.
Вижда се много случаи и се чува при доста силен зрителски интерес тук на клубния комплекс Приморски в чудесно брандирания басейн, в който видяхме както неравностойни, така вече и някакво много оспорвани супер матча на играчи, които сякаш са готови да прескочат на мига в Да, прави впечатление, че това първенство е много важно за европейската водна топка, тъй като тук е непосредствения резерв на мъжката водна топка в Европа. 12-ти номер от български отбор беше отстранен, което даде възможност на турците да се организират много бързо след отстраняването на Кристиян Желязков и да видим втория гол на Наипоглу, втори пореден и общо трети за отбора на Турция, отново 2 гола разлика. Ако искате, може да продължите мисълта си за важността. Да, мисълта ми беше, че това е особено важно първенство, 20 годишни и непосредствен резерв, почти всички от тях играят в мъжките отбори в страните си. И първите 2 дни, вчера и днеска, имаше много спорни мачове, 3 от които завършиха с равен резултат и излъчиха победител след изпълнение на дуспи, което прави впечатление за много равностойна игра. Да видим дали ще бъде потвърдено решението за наказателен удар. Да. Възможност за наказателен удар има, да. Съдията Чопич от Хърватска е категоричен, имаше нарушение. За съжаление, не успяхме да се възползваме от тази възможност. Не можа да увеличи головия си актив на това първенство. След 6-те си попадения вчера, но матчът е общо взето в началото си. За първи път шампионатът е до 20 години. Вие как гледате на това решение на European Aquatics, Европейската федерация по клубни спортове, да увеличи с 1 година възрастовата граница за тези, понякога ги наричахме юноши, те си мъже, не случайно е така определен шампионата. Припомняме, че преди 2 години в Бургас, все още, когато България беше отново домакин, все още бяха до 19 години. Това решение е взето с оглед да се приравнят възрастите на европейско ниво от страна на European Aquatics, както вече се казва ЛЕН, или европейски плувни спортове ще го наричаме, и ФИНА, световните плувни спортове, тъй като там това са възрастовите категории. Номер 11 от Турция междувременно кара и междувременно капитана на отбора Алтман. Турция започва да прави аванс пред нашите състезатели. Мисля, че е време да се помисли за някакъв обрат в начина, по който играем. Къде виждате слабости до този момент, най-вече в играта на българския отбор? Вижда ми се беззъбо нападението на нашите момчета и много пропускат нападение и много лесно да допускат ответен гол. Ето сега леко беше дадена топката на съперника. И аванса на Турция е увеличен и това вече е трети гол на Ипоглу, който вчера се разписа 5 пъти срещу Франция и може би беше най-добрия за своя отбор. Да, във всеки един от отборите, които играят тук във Варна, има по един изявен голмайстор. На атаката, да. Днес гледахте ли
матча на Франция срещу Словения, завършил 21-13 за французите. Казахте, че вчера не са се проявили в най-добра светлина. Днешния резултат подсказва, че поне със сигурност са били по-добри отбори, то категорично. Да, категоричната им победа говори именно за това. Но нас сега повече ни интересува какво ще направят нашите момчета. Аз ви питам с оглед на утрешния матч. Не, че съм описал българите от този, в никакъв случай. Аз мисля, че сега тук Петрович ще поправи настройките. Ами както и да свърши този матч, за утрешния матч ни е необходима победа на всяка цена. Човек влиза в такъв турнир с мисълта за победа във всички матчове. И възможно най-високо класиране. Да. Може би сега наистина е много важно да бъде върнат един гол. Поне. Ганчев с номер 10 почти не е шотирал в този момент. Направи го току-що, но без успех отново, без зъбо, както казахте в атака до този момент. Минута и половина преди края на първата част. Спасяване на капитана. Младен Димитров. Още една възможност да бъде намалена разликата и поредна грешка, при това много лека. За съжаление. Да, това са грешните пасове, които се дължат на липса на концентрация и би трябвало да се работи малко в посока по-прецизно свързване между отделните звена в отбора. Наказание за номер 8, изваждане от игра, последвано от още един гол, това се повтаря почти 1-1 с една ситуация в началото на матча. След нарушението на Тотев, буквално 2 секунди след това, топката е в българската врата, много добре взаимодействат турците точно в тази зона. Вече дръпнаха доста, 6-1. Сковано играят нашите играчи. Може би отново са притеснени, може би някой им е казал, че трябва да победят на всяка цена, не знам, но не дават това, на което са способни. Може би последната им атака за първата част и този път не се получи. Малко по-добър удар, но и много добро спасяване на турския вратар, който и вчера направи някакви добри спасявания. С това завършва първата част. Резултат 6-1 за Турция. Все пак знак за разликата в класите, поне през тези първи 8 игрови минути. Аз не бих казал, че разликата в класите е толкова голяма, то просто един отбор играе, другия не. И трябва да се регулира това положение, да заиграе и втория отбор, тогава ще стане един хубав матч и няма да... Сте прав, защото очакванията бяха все пак за поне малко по-голяма оспорваност. Би трябвало да проличи още в началото на втората част, ако има някаква промяна и в самочувствието, което и в концентрацията, разбира се, да. То това е ясно, което да доведе и до много по-прецизни действия, да няма такива грешки в пасовете, по-бързо да се организират, особено при отстраняване на нашия играч.
Аз не искам да послужи като оправдание, но все пак трябва да кажем, че българският отбор е доста по-млад. Разбира се, разбира се. Доста под 20 години. В състава му има много момчета, които са с 3-4 години по-малки, Именно което е добре от една страна. това наистина е най-младият отбор на този престижен турнир. Според мен това, което каза Жарко Петрович, беше с цел именно да не им послужи на тях самите за оправдание. Преди началото на честливи напълнен. Така или иначе, те са получили честта да бъдат в този отбор като най-добри. Да, именно младостта на този отбор и присъствието на такъв специалист като Петрович дава основание да се надяваме на едно положително развитие на мъжкия отбор по водна топка за бъдеще. Трябва да спомена, че Българската федерация изпълнява една дългогодишна програма, която предвижда участие в Олимпийските игри 1932 година. Пътят е много дълъг, много труден и ми се струва, че за сега програмата се изпълнява. Това е добре. Често България дългосрочните цели не са много добре прияти на всички нива. И от публика, и от хора, които се опитват да се намесват по различен начин. Смятате ли, че има предпоставки този път нещата да бъдат доведени до край? Ами предпоставките са в ръцете на нашите специалисти и на нашите играчи. Липсата на вяра се преодолява с постигането на резултата. Именно за това мисля, че има възможност от това, което виждам, да се следва правилния път. Да кажем и това, че тази част започва в общи линии с същия състав, която започна и първата. С Младен Димитров, Стефан Димитров, Леон Касан, Станков Тотев, Веско Ганчев. Резултата за сега се запазва. Да, така е. Жарко Петрович няма основание да смени някой играч, защото аз не видях някой да играе извънредно слабо. Просто целият отбор не е на ниво в момента. Не стигна времето за шут, за съжаление. Така че отново Турция има топката, 6 на 1 резултата, при който завърши първата част. Турците са символични домакини в този мач в състезанията, защото така е преди жребия и схемата. Бели шапки. Да, съгласно правилника, символичният домакин играе с белите шапки и напада във вратата, която е надясно на вашите екрани. Леон се отпуши. За това и при съобщаването на резултата и от диктора в момента, Камен Рипиев, първо се съобщават головете за турския отбор. Искам се да се спра с няколко думи на голмайстора, който постигна последния гол. Едно много интересно момче, което живее в Щатите с българско гражданство, но е роден в Унгария и там се е оформил като играч в школата на Ференцварош, което се вижда, че има голямо значение. И той се явява като една от големите надежди на нашата водна топка, тъй като е и с 4 години по-малък от останалите. Да, роден 2010 година, съвсем наскоро обявен за най-стойностен играч, MVP, или както сме свикнали да казваме, най-добрият играч, най-полезния на балканските игри. На балканските игри в Солун, да. В Гърция. Българите са с играч повече след отстраняването на номер 11 от турския тим.
силна игра на Турция в защита, чрез Наипоглу, който показва добри умения, освен нападение и в защита. Това е автора на 3 гола през първата част. Едно от най-хубавите спасявания в матча до този момент, ако не е най-доброто. Капитана Младен Димитров по този начин дава и някаква увереност допълнителна на съотборниците си. Да, с много добра оценка от вчера и от днес, надявам се, вратаря ни, което е много важно за нашия отбор, тъй като един силен вратар дава спокойствие и увереност на играчите, на полевите играчи. Говорейки за Леон Касан, вчера беше също подчертано, че баща му унгарец, нали, той си има гений на болната топка. Унгария е една от великите сили в този спорт и евентуалната възможност един ден той да предпочете Унгария, но това не се случи, а пък Турция продължава да бележи с Алтман. Капитан на турския отбор се разписа за втори път в този матч. Така че в средата на втората част Турция води с 7-2 срещу България. Въпреки всичко казано за тук, все пак трябва да разберем, че един Леон трудно ще помогне на отбора ни да стигне до победата. Очаква си останалите да дадат много повече от това, което са показали до този момент. Исках само да кажа, че се надявам той да остане да играе за България. Изненада ли би това съдийско решение или беше точно? Очакваха Дуспа, като че ли част от съотборниците на Леон и публиката, разбира се. Публиката иска своето, правилно. Мен ми се струва, че съдейство е на доста високо равнище до този момент в турнира и това е съвсем нормално, разбира се. Има и изключения, както на всяко голямо първенство, но в случая съдиите, които имат наряд за този матч, са на добро ниво. Чопич от Хърватия и Ковач от Унгария. Да. Ами номер 10 Веско Ганчев е отстранен, така че числено предимство за турския отбор в тази негова атака. Резултат 7-2. Оставям през центъра номер 2 Ардайенер. 8-2 вече е резултата. Значително по-равностойна част от първата, но за съжаление българският отбор отново не успява в последния миг да е резултатен. Има още време за евентуален обрат, но разликата нараства и това прави обрата все по-труден за достигане. Както и да свърши матча, важното от тук до края българите да играят добре. Техничен опит беше това. Трябваше ли да бъде потърсено според вас или така е видял ситуацията? По-силен удар може би? Такъв параболичен удар не се препоръчва фронтално срещу вратата от 6-7 метра. Пък и вратаря беше доста близо, беше си под градата. Вратаря не беше излязъл, но просто не беше преценен. Спасяване на
Младен Димитров. Резултата се запазва. Минута и половина преди края на частта. Отлична възможност. Използвана много добре. Виждаме по реакцията на Ангел Георгиев, колко важен беше за него този гол. Ами ето така трябва да се опитват да играят вече от тук нататък с контратаки. Тъй като турците се увлякоха в нападение, увлякоха се да се струпват в нашата половина. Вероятно, мислейки си, че нашите играчи са по-лесна плячка за тях. И отварят защитата, дават възможност за контратаки, както в случая видяхме това, което направи Георгиев. Този път видяхме нещо по-различно. Веднага бързо разиграха в центъра след отстранението на български играч, но вратаря ни с отлична изява този път го оставиха като на стрелбище. Той колкото и да е добър, не може да реагира на всеки такъв удар на оставане. Не, тук имаше грешка на защитника. Номер 11 беше оставил непокрит турския състезател. Не може така да се остави сам човек на 2 метра от вратата. Просто вратара, дори и да е Младен Димитров, не може да направи нищо. Ами 13 удара има отправени срещу него до този момент. Той спаси 4, при това 3 от спасянията бяха наистина много добри, докато към колегата му Калея Гаша са отправени едва 10. Той е спасил 7%, е много по-висок на спасявания. А и както вие подчертахте, ударите на българите не са чак толкова солидни и опасни. 20 секунди остават до полувремето, до края на втората част. Ще бъде важно тук да бъде избегнат гол. Окей, топка за българския отбор и 10 секунди остават. Да видим дали ще успее Чопич отсъди обратен фал в нападение, но времето е твърде малко. Трябва удар отдалеч, изстрел и в нищото. Идва край на частта. Така, това беше повече от рутинно спасяване. Турския вратар се опита все пак да се възползва от тези 2 секунди, но окей, това е на средата на матча 6 гола аванс за нашите съперници от Турция. Трудно ще бъде задачата. Действително трябва да малко да се пораздвижат и да се навият, както казваме. Ако трябва малко по-детайлно да анализирате с някакви изречения или повече изречения първите 2 части, кое е най-важното според вас, за да се стигне до този резултат 9-3? Като разбира се, ако има нещо положително, това е, че за разлика от първата част, която завърши 6-1, втората беше равностойна и всъщност само с 1 гол за Турция, за да имаме сега този резултат. Да оставим малко маскота да се подвизава пред публиката. Виждам, че раздава и подаръци. Оригинално хрумване на организаторите на първенството. Лароса Иван, да, и доста логично, тъй като над басейна непрекъснато прелитат лароси, понякога кацат, понякога влизат и във водата. Това създава допълнителен колорит. Мисля, че Иван спечели симпатии още от самото начало, даже е от нещата, които са търсени по щандовете, защото хората могат да си окупат като... Да, харесва се на публиката това нещо и се надявам да разведри малко настроението, което създаде отрицателния ни резултат до сега.
Може би точно с тази песен I Will Survive ще оцелея. Български отбор ще бъде допълнително мотивиран и вдъхновен, за да оцелее в този матч. Не просто да оцелее, а да покаже най-доброто си лице през третата и четвъртата част, която започва след по-малко от 3 минути. Можем да вмъкваме и някакви неща от правилника, тъй като се надяваме, че някой хора за първи път гледна. Ами не, аз бих искал да продължа мисълта си за възрастта на това първенство. Както казахме до сега, възрастта беше под 19 години и по-малки. Сега стана на 20 години, именно за да се получи едно уеднаквяване с световните плувни спортове, като тези първенства се редуват. Една година е световно, една година е европейско и по този начин ние имаме възможност да получим едно естествено продължение на възрастта. Тези, които играят на европейското, на следващата година могат да играят и на световно. Запазва си ядрото на отбора, което е много важно. Любопитно е, може би, че последното първенство на 19 години и по-малки беше именно у нас в Бургас през 24-та година. И сега първото на под 20 е пак у нас, само че във Варна. Добра приемственост. Като заговорихте за домакинства, преди няколко дни президентът на Българската федерация по волна топка Дарий Дановски съобщи официално новината, че Варна е сред кандидатите за домакинство на европейски шампионат за мъже. Разбира се, хората, които сте навътре в волната топка и понякога само за вас тази информация сте го знаели. То е ясно още преди това, пък и кандидатурата не е подадена тези дни. Какви са шансовете според вас на България? Вие познавате волната топка не само в България, но и в Европа, разбира се, и в целия свят. Това е много амбициозен проект и все още другия съучастник не е известен, няма такава кандидатура. Като казвате съучастник, да обясним, обикновено се смята, че две страни за първ път до сега две страни ще го правят. Това се налага и в другите спортове, както виждаме, колективни, в волейбола, в баскетбола, хандбала и така нататък. Да, в футбола понякога са 3, за футбола не говорим, защото там е друга планета. Да. Но все още няма така изявен втори участник. Амбициозен е проекта, не е невъзможно, но за това са необходими модерни басейни. По-добре ли ще, ако става дума за съседна на България страна, и това не е чак толкова важно? Това не е чак толкова важно, но ще бъде предимство. Да, улеснява нещата. Пред прага сме на третата част, отборите смениха полетата, така че сега българския ще напада надясно на вашите екрани, или както се казваше на времето, когато техниката беше друга. Точно. На вашите домашни телевизионни приемници. Много от моите зрители дори не са чували това словосъчетание. България напада надясно с тъмните шапки, а Турция спечели спринта и провежда първото нападение за тази част. Много добра изява в атака на Ганчев, в защита на Ганчев, което позволява България да атакува сега. Виждаме, че има отстранение на турски състезател. Преди това да обърнем внимание. Имаме човек повече, да видим дали ще се умееме. Не, прибързан шут. Трябваше да се разиграе повече тази топка. Но междувременно Томислав Чопич е видял нарушение в наказателната зона и български отбор добива правото да изпълни наказателен удар, 5 метров наказателен удар. Втори пропуснат за матча. Стефан Димитров този път пропусна, като казахме, че има смяна на вратарска, тя е български отбор, така че Христо Делчев е на вратата. Любопитно е, че те играят с
титуляр и капитан в един клубен отбор във Варна. Да, но не е добре да се пропускат наказателните удари. Със сигурност, просто не Защото- бях успял да си довърша мисълта. Коства много труд да се спечели такъв удар и не бива да се проиграва с лека ръка. Ето и до какво доведе това. Доведе, че разликата вместо да бъде намалена, вече е увеличена. Ефена Ипоглу просто не може да спре да бележи 4 гола днес. Доближава се до вчерашната си резултатност, която вкара 5 гола. 10 на 3. Доста трудна за стопяване разлика. А и с оглед на това как се развива играта. Това беше първия гол за третата част. А можеше да бъде втори, ако бяхме реализирали наказателни А удари. можеше и да го няма. А можеше и да го няма. Но станало. Да видим от тук нататък. Натрупаха се такива грешки. Не му тръгна добре на Делчев. Но е добре, че му се дава възможност да играе. Goal Turkey, scored by captain of the team Orhan Altman. Алтман също е доста резултатен. Той вече е с 3 гола. Лидер и капитан на този турски тим. Турция беше и в Бургас преди 2 години. Намирате ли някаква разлика в качеството на отбора? Не мога да ги сравня, защото това са различни отбори. Този, който играва в Бургас преди 2 години, Много малко са играчите. е променен, да, състава е променен. Тук виждам много нови играчи и тук също виждам и млади играчи. Разлика, не мога да кажа дали виждам разлика. Виждам, че са добре подготвени и умеят да си използват създадените положения за гол. Отстранен играч за Турция. Сега да видим дали ще изградим добра атака. Прибързано, може би. Отново прибързано, Толкова да. далеч от периферията. Възможност за контратака на турския отбор. Страхотно плуване от номер 8. Изобщо не успяха да го настигнат. Сега може и да се стигне до наказателен удар. Стигна се. Сега се получи Дуспа, да. Дуспа. In Bulgaria. Номер 14 от българския тим направи това нарушение. Денис Каракашев. Алтман взима топката и не сгреши, така че 4 гола и за него в този матч. 12 на 3. Е приятно да видим това, но Да, очевидно Алтман е техния голмайстор, така както нашия Казан, но за разлика от нас, при турците играят всички и поддържат голмайстора си, докато при нас някакси като че ли са го оставили нашия Казан да играе сам. някаква безпътица на моменти чак изглежда. Не, Но поне не би го нарекал безпътица, но добър удар, макар и не би го нарекал безпътица, но го наричам просто незнание как да си реализираме ситуациите. Добре, че стигна отново до възможност за дебат, защото
от отлична позиция в центъра, както се казва, може би беше длъжен да вкара при първи удар, но Да, малко и късмета проработи. малко майсторство, малко късмет, но намерихме Важен е разликата. крайния резултат от тази акция. на 4. Намираме се в средата на третата част. Само в нея един гол за България, 3 за съперника Турция. Да, за съжаление, турците методично увеличават разликата и тъй като не срещат ефективно противодействие от страна на българския отбор. Корнер, 18 секунди в тази ситуация за атакуващия отбор. Много добра проява в защита на Дани Тотев. Правилно съдията Ковач отстрани турския състезател за разкарване на топката. Сега да видим какво ще направи нашия отбор с числено превъзходство. И отново нищо, за съжаление. Турския треньор иска треньорско прекъсване. За треньора на отбора на Турция, гръцкия специалист Константинос Лудис. Турция е страна, която много често в колективните спортове прибягва до това да вземе треньор специалист от чужбина. Има много пари в спорта в Турция, абсолютно несравнимо е това отношение да говорим. По отношение на бюджетите, да, наистина оставаме на страна футбола, друга планета. Знаем там как са, особено големите истанбулски клубове, но и в баскетбола е така, в волейбола е така. Предполагам, че в мащабите на финансирането и на парите, с които разполагат турските клубове, са абсолютно несравними с това, което има България. Във водната топка нещата се отнасят вече до личния ентусиазъм и желанието да се направи нещо голямо, тъй като не сме достигнали нивото на другите колективни игри. Този път Алтман подаде много добре към съотборника си Али Ердаг, който вкарва 13-тия гол за Турция. Алтман е един от няколкото турски играчи, които бяха в Бургас преди 2 години и още тогава правеше впечатление. Сега вече е лидера на този отбор. Да, това е естественото развитие на един състезател, който в Бургас е бил по-малък явно. Както сега нашите играчи са по-малки от допустимата възраст. Има отстранен турски играч Алтай с втория фал за него, второто лично нарушение. Много добро спасяване. Калея Гаса, може би прекалено малък ъгъл беше за атакуващия ни играч. Отново топката е пред българската врата. Добри защитни действия. Този път от Стефан Димитров. Ами мога да кажа, че разликата вече е застрашителна. 9 гола.
Остава да се надяваме утре да победим Франция и с това място в групата да вървим напред, така както би ни се искало. Разбира се, както гласи клишето, за българския отбор утрешния матч има стойността на финал. Победата ще е безценна практически. Гол през центъра, вкара го отново на Ипоглу, нищо изненадващо. След пас на капитана Алтман. Двамата, които комбинираха, са вкарали общо 9 от головете на своя отбор, 2 трети. Силен тандем. Но и защита на турския отбор действа добре. За разлика от нашите. Както казахте, волната топка не е само вкарване на голове. Много от нещата за по-неопитните зрители остават скрити, защото огромна част от този спорт е под водата. Това не бих казал, че е много важно. Важното е, че доброто нападение започва от добрата защита. И това правило е валидно за всички колективни игри. А при нас на този матч специално не го забелязвам. Още една грешка при опита за подаване в центъра. Минута до края на третата част. Отстранен е номер 4 от българския отбор Георги Пандовски. Голмайстора не е изненада. Шесто попадение за ЕФЕ на Ипоглу. За съжаление, в този момент в третата, за съжаление на български отбор и привържениците му, за радост на турския, резултата от първата четвъртина е повторен в третата част. 6 на 1. Категорични са турците, смълчаха трибуната. Пълна с зрители. Много от които роднини, родители, приятели на тези момчета, повечето от които са от Варна, трябва да подчертаем това. Представители на някакво варненски клуба. И от Бургас. Бургаските също са няколко човека, но има известна разлика между другото при различните публики, така да го наречем. Някои подкрепят винаги своя отбор. Не искам да опреквам българската по никакъв начин. Още един гол на Ипоглу, седми номер, колкото е номера на шапката му. Просто това винаги в България било когато играта върви, публиката много се ентусиазира. Докато виждаме, например, германски отбор, чешки отбор, има някакви агитки, които те си равномерно си го подкрепят през целия матч, без значение от резултата. Не е критика към публиката, това е характерна особеност. Ами това е факт, който не е маловажен, бих казал. Може би не са изградени такива навици. Те не идват само от спорта, че това са някакви... Но да не задълбаваме сега в народа. Така или иначе, третата част завърши. Резултатът е 12 гола в полза на турския състав. Очевидно, повече от това не можем да постигнем за този матч. И така, бих казал няколко думи за първенството във Варна. Да, ще бъде интересно да чуем вашите впечатления. Единодушна оценката на всички гостици, с които разговарям тези дни, че първенството е организирано много добре, много добри условия. Разбира се, трябва да отчетем и, че природата беше благосклонна, защото се случиха много слънчеви, топли дни, които са отлично благоприятстват за нормалното провеждане на срещите по водна топка. Между другото, искам да спомена, че в петък има едно много важно събитие по време на първенството. Ще се тегли жребия за европейските купи.
тук във Варна. Да, Хотел Аква ще бъде домакин на тази... Хотел Аква ще бъде домакин и трябва да отбележа, че тази година в двете купи, Шампионска лига и Европейска купа, има записани 75 отбора мъже и жени, което е един своеобразен рекорд и отново идва да покаже, че водната топка в Европа има голямо значение като колективна игра и като любим спорт на много хора. Остава да се доиграе матча. Да. Буквално секунди. Започва четвърта част. Преди да видим последния спринт за вечерта в този матч. 16-4 в началото на четвъртата част. Тя започна с предимство на турския отбор, който отново спечели спринта. Какво бихте искали да видите от българския отбор конкретно в тази част, конкретно при този резултат, при тази разлика, която не може да бъде заличена? Ами бих искал да видя разумна игра, по-малко грешки, защото действително немислимо е да се обърне матча при този резултат и при тази игра до тук. Просто бих желал да няма повече грешки, каквито до сега гледахме. Логично. Но за съжаление продължава същата работа. След отстраняването на вратара на България. И отново ще повторя, че добрата защита означава добро нападение. Виждаме, че в защита се допускат извънредно много грешки, което води и до елементарни пропуски в нападение. Преди малко, като казах, че това ще бъде един по-общ въпрос, че зрителите, които не са свръхкомпетентни в този спорт, са в началото на интереса си към него и са гледали много малко, не виждат какво става под водата. Исках да ви питам дали смятате, че това е проблем за неразбирането на същността на водната топка. Толкова красив, интересен спорт. Ролята на публиката е да поддържа любимия отбор, но публиката не може да вкарва Не, голове. общо питам. Не в случая. Общо, да, интереса към но... този спорт в България и на други места, защото има страни, в които водната топка е религия. Колкото и клиширано да звучи. Да. Но в България все още не е религия, но има много любители на водната топка и самият факт, че тук всяка вечер в България играе пред пълни трибуни и всеобщо съжаляват, че няма по-големи трибуни и че няма възможност да влезат повече хора, които остават на улицата без билети. Говори, че хората се интересуват от спорт, какъвто ще да е, особено когато играе България. Със сигурност, точно това е след поредния гол на отбора на Турция, а именно това млади хора, които се питаха, ама наистина ли те се ритат под водата, ама наистина ли се държат? Това е наистина ли се... А ни вика, казаха, че се щипят даже. Водната топка е контактен спорт, има много единоборства и точно тук е ролята на добрия съдия, който трябва да обсъжда дори неща, които не вижда, защото се случват под водата. – 18-4, 6 минути до края на матча, по един тайм-аут взет от двамата треньори. Съдиите видяха нарушение този път на Стефан Димитров с номер 5 от българския отбор. Нещо, което може би по-незапознатите, например, дори въпреки това, че става над водата, не биха могли да видят с просто око. Сложно е съдийството и затова процентът грешки при съдиите по водна топка е доста по-висок, отколкото в другите спортове, но
Не може нищо да се каже. Както го отсъжда, така е. Този път бърза реакция на българския отбор след отстраняването на турския състезател, така че номер 11 от българския отбор Ники Цветков вкарва. Ето така трябваше да разиграват и другите положения с човек повече, а не с прибързани шутове отдалече. Виждате как едно точно разиграване и един точен и навременен пас води до неспасяем гол във вратата на противника. 18-5. Сега имаме отстранен играч и това е голмайстора от преди малко, Ники Цветков. Корнер за съперника на България, нови 18 секунди. Ето как спокойно и търпеливо трябва да се разиграва това положение с човек повече. Дано нашите играчи утре си вземат поука от този урок. Митхат Ексъс е голмайстор този път. Първи негов гол в матча и 19-ти за отбора на Турция. Наближава средата на четвъртата и последна част този матч. От който се надяваме Жарко Петрович с неговия огромен опит и познания да може да извлече все пак нещо полезно, което да послужи за утрешния матч срещу Франция. Не случайно казах урок, защото загубата обикновено се превръща в урок за бъдещи матчове. Дано да се получи така и при нас, с оглед утрешната среща. Дано, подчертаваме още веднъж, колко е решаваща. Ето, понякога нестандартните до някъде решения, защото тук като ли съперника очакваше постепенно още да бъде разиграна топката от българите, но Дани Тотев се разписа с много... Да, това е разбираемо. При 13-14 гола разлика турските играчи малко намалиха концентрацията, станаха по-невнимателни и започнаха да допускат голове в своята врата, но има и много смени направени, те се правят. Както виждаме, има Мегдан 13 гола разликата, така че да не ги мислиме. Мегдан е турска дума. Да. Разбира се. Тоест дошла българския от турския език. Тя си е и българска. Ето, че вече 20 гола в актива на турския отбор. 20-6. Турците не просто спечелят матча, ами те печелят всяка една от четирите части сама по себе си, което не е много приятно. Да, надиграха ни по всички линии. Трябва да признаеме. Дали е приятно или неприятно е отделен въпрос. О, да. Изработили си го турските момчета. Сериозни са, мотивирани през цялото време изглеждат. Не се отпускат кой знае колко, освен в 2-3 ситуации, както при последния за сега гол на България, вкаран от Даниел Тотев, който сега пък не можа да играе в нападение. Не знам, това е един комплексен въпрос, защото когато един състезател не е добре подготвен в клуба си, когато бива повикан в националния отбор, ако ще е най-великият треньор на света да дойде с няколко лагера по 10-15 дена, едва ли ще може да се компенсират загубите от цяла година.
Но се надяваме, че това нещо полека с помощта на нашите клубове и клубни треньори ще го преодолеем. Да, тя базата трябва да бъде разширена, иначе всичко ще остане в сферата на добрите пожелания и само малко повишаване в най-добрия случай на общото ниво. Повече клубове, по-добро развитие, повече играчи трябва да бъдат привлечени, да се работи по-добре. По възможност да се повишава квалификацията, то не по възможност, то е задължително да бъде повишавана квалификацията на треньорите, защото не могат да бъдат привличани само супер специалисти от чужбина. Има почва да се подобри. Има почва да се подобри работата в клубовете, да. Защото има и отстранен турски състезател. Да, той най-вероятно сега ще даде указания как по-ефективно да се разбие, да се спечели численото предимство с отбелязването на гол. Но аз продължавам мисълта си, че има почва да се подобри работата в клубовете. Просто трябва повече единомислие и взаимна подкрепа, защото спортна водна топка е на всички, не на отделни личности. И на всички ще бъде приятно, още повече на всички тези хора, които са по трибуните, когато българската водна топка побеждава. Къде извън морския регион и евентуално София бихте видели или виждате възможности за развитие на клубове или пък възникване на нови клубове? Имате широк поглед, вероятно. Водна топка може да се играе навсякъде, където има нормални басейни. Въпросът не е въпросът е в липсата на басейни, но въпросът е най-вече в липсата на добре квалифицирани специалисти. Имаме ги, но са малко. София, например, в момента са след Варна и Бургас поради много причини. Там могат да се подобрят нещата и в много други места в България. Ето сега в Пловдив, например, има един нов олимпийски модерен басейн, който се използва максимално и би могло да послужи като база на евентуалното начало на водната топка в Пловдив. Това е един град, където никога не се е играла водна топка. Е така, но както казахте, без добри треньори, само басейна няма да стигне. Има Национална спортна академия, има катедра водни спортове. Може би те трябва да се помислят малко как да разшириме кръга от добри специалисти. Остава една минута, която сега ще бъде съобщена от диктора на стадиона. Да, той е концентриран, за разлика от някои играчи на моменти. Мача влезе в последната си минута. Можем вече да Разликата е 14 гола за отбора на Турция. направим нещо като обобщение, дори и да предстои още някой друг гол. Но е факт, че Турция печели и 4-те части поне от този момент. Защото има преднина от 2 гола само в тази. А остава едва половин минута. Ами обобщението е, че България се изявява добре на това европейско първенство, независимо от тази вечершната загуба. Вече останаха в миналото разгромните резултати. Просто ако утре успеем да победим Франция и да станем втори в групата, имаме шанс да продължим нагоре и дори да се бориме за място в осмицата. Дано да стане така. Което ще бъде действително постижение. И тогава никой, предполагам, хората, които са на трибуните, и всички свързани с волната топка, няма да се спомня за този... Съжалявам, че трябва да го кажа, но това е разгромен резултат. 20-6, 4-2 само в последната част. 6-1, 3-2, 7-1, 4-2. Приятно е, че отбора е изпратен с аплодисменти.
и подкрепа от публиката. Предполагам, че зрителите ще останат и за следващия последен матч от програмата днес, защото там ще бъде показана волна топка от огромна класа между отборите на Хърватия и Унгария, традиционни страшилища във волната топка. Но ще стана точно така. След хубавата победа на българския отбор вчера, трибуните останаха пълни за последния матч, който беше един от тези завършили след дуспи. Испания направи страхотен обрат срещу Сърбия, въпреки че изоставаше с 4 гола в началото на последната част, но в крайна сметка изравни и спечели. Дано повече зрители останат да се насладят на матч между тези два отбора. Традиционните сили ли според вас ще доминират и в този шампионат от видяното до този момент, а вие имате, разбира се, бекграунд достатъчен на... Действително на фона на предстоящия матч между Хърватска и Унгария, които са два монумента във волната топка, много ми се иска момчетата да се успокоят тази вечер, да се наспят и да си помислят как да преодолеят френския отбор. Турция, Франция, България, Словения, извинете, че ви прекъсвам. Това е класирането на бързо след този матч. 6 точки за Турция, Франция и България с по 3. Да, само маркирам за любителите на статистиката. Франция на второ заради по-добра голова разлика, но при победа на България това няма да има абсолютно никакво значение. Утре